Здравейте, приятели! Днес е един много силен ден, като аз се връщам от шаманска церемония, която беше в чест на бог Шива. Този празник се нарича Махашиватри и в този ден цяла нощ жреците будуват, изцеляват планетата, изцеляват всичко, тъй като енергията на Шива слиза и помага на абсолютно всичко живо да се освободи от старото, от ненужното. И тази нощ ми се даде, че трябва да изцелим мъжкото и женското начало на нашия род и на нас самите, защото без да бъде изцелено мъжкото и женското начало няма как да бъдем щастливи, да се реализираме и да продължим рода си на земята. Тъй като мъжкото и женското начало са във вражда, това е защото когато възникне такова нещо, че мъжкото начало започне да обижда женското начало, а женското начало това е лоното на живота, отробата, и тогава ако самата жена със сълзите си и с думите си не прокълне мъжа, то самата енергия, Калима, която е защитничка на женското начало, тя започва да унищожава мъжкото начало и се получава проклятие върху мъжкия род. И тогава в рода мъжете започват да измират, започват да стават алкохолици, стават некачествени мъже, предатели, и в рода започва унищожение. И тъй като по закона на кармата, когато се появят лоши мъже, се получава така, че през поколения се получават и лоши жени, които отмъщават на мъжете, и в рода започва да се разделят партньорствата на два типа. Много лоши мъже с жени жертви и много лоши жени с мъже жертви. И това се нарича проклятие върху мъжкото и женското начало. Когато има такова проклятие, за жената мъжа е проклятие, а за мъжа жената е проклятие, и те непрекъснато се привличат, за да страдат, да воюват и не могат да бъдат щастливи. И поради тази причина днес ще използваме този голям празник, тази силна енергия, да изцелим точно това. И така, нека да стартираме. Това е мъжкото начало на моят род и рода на всички, които ме слушат. А това е женското начало на моят род и родът на всички, които ме слушат. Молим великото мъжко и женско начало, Татко Небе, Майка Земя и великия Бог Шива да ни освободят от всевъзможна карма между мъжкото и женското начало, от всевъзможни проклятия и от всевъзможен негатив, който тегне върху нас и ни пречи да бъдем щастливи и да живеем в хармония, както боговете са отредили, когато са ни създали като мъжко и женско начало и са ни дали задача да си партнираме, да си помагаме, да израстваме и да бъдем силни, да градим, да процъфтяваме, да творим и да се множим. Молим и за изцеление на детското начало, което е възникнало между мъжкото и женското, от мъжкото и женското начало, и молим да се възстановят отношенията
между майка и дете, баща и дете и да се възстанови целостта на семейството. На мен, на всички, които ме слушат, на моят род, на техния род, на българския народ и на цялото човечество. Благодарим! И сега ще направим леене на олово. Молим висшите сили, свещеното мъжко и женско начало, Бог Шива, Майката Земя, Таткото Небе, Великата Вселена и Великия Космос да освободят мен и всички, които ме слушат от всевъзможни проклятия, които тегнат върху мен и всички, които ме слушат, нашия род и техния род. И възстановяваме свещената женска отроба. Лоното на живота възстановяваме и я молим за прошка, за неуважението, за поругаването, за това, когато ние сме били мъже и жени, в нашите въплъщения, когато не сме се отнасяли с уважение към нея и сме приемали съдбата си като нещастие. Така. Тя доста се размаза и сега изчезват всички онкологични заболявания, които има по женска линия. Сега изцеляваме женското начало от проклятието мъж и възстановяваме любовта и хармонията между мъжа и жената, като превръщаме проклятието мъж върху жената в благословия. Благодарим как се пръсна. Сега ще възстановим мъжкото божествено начало и ще го освободим от проклятието жена. Молим висшите сили да възстановят божественото мъжко начало на мен и всички, които ме слушат, и да примахнат проклятието жена и да превърнат жената за мъжа в благословия. И сега ще ги обединим. Обединяваме и благославяме мъжкото и женското начало на мен и всички, които ме слушат, на моят род и техния род в свещен щастлив съюз и ги благославяме за мир, хармония, щастие, щастлив семейен живот и вливаме в тях Божията благодат, за да се множат и да прибъдат на земята в мир, любов, щастие, хармония, взаимна споделена любов и взаимна грижа. Благодарим.
И сега ще примахнем всичката негативна енергия, която тегне върху нас, която сме насъбрали, наследили всичката жлъч, всичката злоба, всичките скандали, предателства, използвачество. Освобождаваме се и възстановяваме верността, любовта, взаимната грижа и се изцеляваме от всички травми, които сме получили във всички минали животи по рода и сегашния живот. Унищожаваме любовните триъгълници, предателства, изоставяне, недостойно поведение, алкохолизъм, наркомания, както и хазарт и всякакви други зависимости, насилие, скандали, неразбирателство. Благодарим. И това са хълки, като в момента получаваме благословия от боговете, да срещнем най-добрия партньор, да се изчистят всички недоразумения, нещастия, предателства, трети лица. От мен и всички, които ме слушат, моят род и техния род, от българския народ и от цялата планета. И нека да живеем в мир, любов и хармония, в любов и разбирателство, във вярност, в щастлив интимен живот, в щастие и разбирателство, да се възстанови хармонията между баща, майка и дете, и да бъдем задружни и да се радваме на живота си заедно, защото живота е кратък. И едва когато загубим своите близки, тогава ги оценяваме, за съжаление. И примерно през тази нощ, понеже моята баба и дядо починаха, дойдоха, за да се сбогуваме, да си простим. И на мен ми стана страшно мъчно как сме се карали за глупости, как ние реално се обичаме, а не сме могли да се насладим на тази любов и взаимно уважение. И сме живели много гаден живот. По същия начин плаках и за това, че не съм била най-добрата майка. И то защото съм живяла по някакви чужди програми и не съм могла реално да бъда себе си. И използвах момента да се сдобря и с своето дете, да му поискам прошка за всеки път, когато съм била несправедлива с него. И отправяме в момента тази енергия на прошката към висшите сили, да ни опростят, да ни простят, когато някога сме били родители в минали животи, породили в сегашния живот и сме извършвали грешки, не сме могли да бъдем себе си и не сме дали най-доброто. Молим нашите деца да ни простят. Искаме да им кажем, че ги обичаме и че винаги ще сме до тях. Обръщаме се към своите родители, към своята майка, благодарение на която ние имаме правото да бъдем на земята, както и към своя баща, защото те са нашия портал. Ние не забравяме, че ние сме си ги избрали, защото имаме да учим. И всеки проблем, който възниква в нашия живот, това е показател, че нещо не е добре и не е наред и че трябва да поработим, за да го примахнем, за да не ни пречи. И това не е проклятие, това е благословия. И затова сега се обръщаме към своите родители и към висшите сили, като казваме: благодарим за живота,
за това, че се родихме тук, да учим, да творим и да израстваме. Благодарим и на висшите сили, че ни разрешиха да отидем при нашите родители, за да се родим, за да учим и да израстваме. Благодарим за живота като цяло. Искам да благодаря на висшите сили за това, че ми гласуваха доверие и ме избраха, за да сътворя този канал, за да сътворя школата и ме благословиха с всички вас, моите последователи и ученици. Искам да ви кажа и на вас, че изключително много ви обичам и държа на вас и съм ви благодарна, че подкрепихте моето дело и заедно ще постигнем много. И тъй като не мога да пея, няма да ви тормозя с това да пея, ще използвам едни шаманки с тяхната песен, която е женски шамански кръг, която изцелява мъжкото начало, женското начало и ги обединява в щастлив семейен съюз. Аз ще се включа само с моите инструменти. Дано да си получи хубав звук.
и да доизгоним всичко лошо. Това е дървото на дявола и на Бога и възстановява доброто и злото. Баланса. Който има същности, този звук е много дразнещ. И възстановяваме баланса, хармонията, изцеляваме травмите. И предаваме всичката болка и всичкия негатив на висшите сили, на Бог Шива, който го унищожава и го трансформира в мир, любов и хармония, знание, просветление. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим. И така, какво виждаме от нашия ритуал? Виждаме, че мъжкото начало е на по-ниско ниво, отколкото женското, по-трудно израства. Но, въпреки всичко, свещта гори, женското начало по-бързо се пречиства, защото е по-гъвкаво. Понеже женското начало, това е емоцията, енергията, водата, творчеството. Мъжкото начало, това е материята и те винаги са по-твърди, по-негъвкави. И затова жените се променят, а мъжете не се променят особено. И когато избираме партньор, е важно от самото начало да гледаме какъв е човека, защото много хора правят грешката да си мислят, че могат да променят човека. Това е безсмислено. Човека е такъв какъвто е. И когато избираме партньор, трябва да си търсим много добър приятел. Да се разбираме, да ни е хубаво заедно, да си отдисваме на щуротиите, когато решим, че имаме някакви планове заедно да ги постигнем. И затова в момента благославям всички нас с името на Бог Шива, с Неговата сила, чрез Него, да бъдем благословени с щастливо партньорство, с любящ и верен партньор, с много силно и добро приятелство и разбирателство и хармония между нас, да бъдем щастливи и да прибъдем. Получаваме благословия и от Великата Майка, и от Великия Татко, великото мъжко и женско начало, които венчават мъжкото и женското ни начало в щастлив семейен съюз, със здрави деца и ни благославят да сме богати, успешни, проспериращи, да се обичаме, да другаруваме и да постигаме всичките си цели и да прибъдем на земята в тяхната слава, като нека да живеем така, че когато да ни видят, да се гордеят с нас. Ние в момента извършваме много важна роля, защото ние имаме ролята на трансформатори. И нашите души са тук и се изцеляват, защото се жертват да преработят целият негатив, като го взимат първо върху себе си. Той започва да ги мъчи и да ги тормози. Почва да ни мъчи и да ни тормози. И след това ни освобождава, когато се изцеляваме. Тези програми, тези наши договори ни водят към изцеление, към просветление, към новото начало и освобождаването на човечеството от оковите на мрака, на негативните енергии, на омразата и на негативните чувства. Благодарим за този процес на висшите сили. Прекланяме се при тях. Ахо. И благодаря на вас за участието
в този ритуал за изцелението, което вие разпростирате по цялата планета. Благодарим! Този ритуал е хубаво да се гледа повече пъти, тъй като съм използвала иерусалимски свещи, защото сме живели под християнския егрегор и молим и този егрегор с Бог Яхве, той да ни възстанови, да ни опрости греховете и да възстанови баланса на нашите родове и да ни даде възможност да продължим напред, нашите деца да са щастливи, богати, проспериращи, успешни и ние да се гордеем с тях, да имаме партньори, с които да се гордеем и да ги подкрепяме, а те да се гордеят с нас и да ни подкрепят, да си приемаме винаги такива каквито сме и да живеем в мир, любов, вярност и разбирателство. Благодарим! И тъй като има и християнски елемент, е хубаво да се гледа 40 дена, за да излезем изцяло от матрицата на нещастната любов и ни очакват много сватби и много бебита. Да бъде истина! Чао, чао!